Купете си яки игри, книги, геймърски джаджи от OZON.BG с промокод Габинка с 10% отстъпка, като така ще подкрепите мен и канала ми. Здравейте, вече сме в София и отиваме към Комикона! Юху! И кой е тука? Кой е тука? Кой си ти? Кой си ти? Рип. Вече сме на Комикона. Hello. Ако имате агорафобия, това място не е за вас. Чакай, хорафобия? Хорафобия, да. Страх от хора. Аз смятам, че някой беше от тръговете. Има страшно, страшно много хора. И вече е мърдаме с по една крачка на 2 метра. Не съм толкова ще. А, по косата малко. Охо, дали Габенка може да се бие с меч? Това може би ще видим по-късно. В момента сме в ларп зоната, където е супер яко. Вече минава 7 часа и още има хора и Гойчка ме бие с чук по главата. Той иска да ме убие. Иска да вземе вената за нова жена. Тайната ми разкрита. Направо да убиваме след, я знай. И да, тук е много готино. Костюмите им са страшни. Значи на ларпарите костюмите ми са страшни. Това е едно от нещата, които ме впечатлиха на този евент. Искам да ви попитам дали се интересувате от ларп. Дали знаете какво е значи ларп и дали бихте искали да направя конкретен клип за ларп, където обяснявам какво представлява, къде може да се провеждат такива неща и така нататък. Да, искам да оставите такъв коментар. Какви супер яки костюми и в Инстаграм има още снимка с още хора. Ако искаш, да. Здравейте всички! Днес е началото на втория ден. Котика, още спяш? Аз съм... Вече готова? Чуваме на закуска. Без значение. Сега получаваме фокус. Дама пика. Между другото, ще се очудите колко много хора казват дама пика. Ето, пича направи фокус, Габинка избра дама пика. Добре, дама пика. Искам да гледате внимателно това. Единствената обърната карта в цялото тесте, Анка, сте глеб. Той каза, че много хора казват дама пика. Да. Ще гориш на клада. Но, знам дали ще успея да се снимам с тях.